Така, добър ден казвам на господин Йорданов. Здравейте. Подготвил съм ви много интересни примери с поведението на управляващите. Започваме с металните врати. По-скоро може да го видим като покритие. Няма нужда пак да слушаме реакциите. Защо? Защо стигнаха до там тези хора, даже да ги губят, защото посегнаха на паметник на културата? Да. Ами вижте, сега няма вече спор, според мен, в публичното пространство, че това се оказа една глупост. Можем да го подминем без особен коментар, но не бива. Защото докато се коментираше всичко това, се чуха две неща, които на мен особено яростно ми направиха впечатление. Даже тази дума използвам нарочно. Първото е, че видите ли, което е вярно, разбира се, че от някакво известно време съществува предписание, повтарям, предписание, не е някакъв акт с силата на заповед, защото няма как да се случи да е заповед, че е трябвало да се подсигури парламент. И това беше използвано като невинна аргументация да бъде, така, да бъде изпълнено това решение. Това е едното. Тоест, така лекотата, с която се опитаха да ни излъжат за пореден път. Защото това е, наистина, много е подвеждащо. Такива предписания може би съществуват от периода, когато настоящия председател на Народното събрание сигурно е бил малко дете, но аз бях вече така пораснал доста и си спомня много добре атаката на парламента. Дори в това се съдържа една психологична културна традиция, която дали е добра или лоша, няма да споря, но тя е останала в така най-новите времена на България като една част от демократичния процес. Но второто нещо, което мен ме втрещи, беше коментара на председателя на Народното събрание, който каза, че не знаел. Ето тук вече мисля, че опряхме до дъното. Това е за хората може би е много наивно и много невинно да го чуят. И аз, но за мен това е знак на изключително силно, как да кажа, нахалство в публичното поведение. Някакси дезангажиране, водата, с която тези хора могат да прехвърлят отговорност върху някой експерт, който предписал, че трябва да се пази на Народното събрание. Прехвърлиха върху някаква жена, която да, е в администрация. Да, някаква жена, някакъв секретар. Това е особено опасно. Това е смисъла, дълбокия на това нещо за обществото е много по-опасен, защото то показва менталитета на тези хора. Това, което мен през цялото време ме тревожи, са точно две неща. Способността, с която с лекота лъжат, независимо, че има много мои, дори включително приятели, познати, които все още са окрилени от надеждата, вярват в доброто, всички се надяваме нещо добро да се случи, но аз не съм свикнал, все пак от 97-8 година се занимавам професионално с лъжата и никога не съм, нали, уважавам лъжата, защото тя е важен социален феномен, всички лъжим. Но лекотата, с която тези хора лъжат, ме тревожи изключително много. Вижте, и предишната власт, за да не изглежда така, нали, като някаква просто гола критика, и предишната власт е лъгал. Със сигурност. Но усилието да излъжат, тревогите около лъжата, бяха видими за всички. Нали, виждаше се колко е трудно да го направят и правеха крачка напред, две назад, една настрани. Това е лакмуса за отношението. Ги хващахме, нали? Да, точно така. Защото те се съобразяваха с обратната страна. Т.е. лакмуса за връзката между обществото и властта. Това е много важен лакмус. Нали? Лекотата, с която се лъжи. Когато един човек... Значи, лъжата в този случай е характерна за лекотата, с която се лъже, за два типа отношения. Или за тоталната диктатура. Нали, виждаме, нали, свободата, с която се лъже в Русия, примерно, или в Германия на времето. И другото е, това са хората, които, как да кажа, са дошли за малко да врътнат една схема, а България, ние ги обичаме много тия неща, и да изчезнат. Като говорим за схеми, поставянето на решетките съвпада много с поне тези ангажименти, за които четем, но премиера отрича, но го видяхме много притеснен. Изведнъж би иска консултативен съвет при президента за нещо, което вече са решили, нали, за членството на Република Северна Македония. Аз малко като виден конспиролог, нали, обаче като ги събера нещата,
Сега оправданието на Възраждане, протестите, сега извинявам се, ама не е сериозно да сложиш решетки. Може би очакват нещо по-голямо, по-грандиозно. Повече ядосани хора, отколкото да малка партия. Няма да споря с вашата така добре стилизирана параноична мисъл. Да. Но да, възможно е. Възможно е, защото ако разгледаме пък този казус, който има потенциала, всъщност аз дори не съм сигурен дали има реалния потенциал моментно да взриви нещата, по-скоро тайно ще ги взриви, но сигнали за това има. Сутринта мисля, че в едно от предаванията представител на Има такъв народ буквално си го каза, че акта за искане от страна на премиера към президента да свика консултативен съвет си е акт, в който първо той е безсмислен, защото вече има позиция няколко пъти потвърдена. И второ е знак, в който той се опитва така да снеме товара от предстоящото решение, което е взел. От друга страна, да. Може, ако искате, докато говорим, да, да го видите само как изглеждаше господин, като покритие, колеги, видео номер, но само като покритие да видим, изглеждаше доста тревожно. Което е странно, нали? Така, ами, как да ви кажа, мисля, че не трябва да си много задълбочен анализатор, за да прозреш, че този човек, господин Кирил Петков, идвайки на вас, е поел този ангажимент. Вижте, дори цялостното поведение, което така в поредицата от кризи, ако ви прави впечатление, всички говорят за това, че е липсва лидерство, макар че аз го коментирах това преди една година, но както и да е, оставям на страна. Не, те нещата си личат. Но начинът, по който беше спасяван, включително и с темата за газа, нали, да отидат там и буквално да му поднесат решение, защото той беше се оплашил безкрайно много и то се виждаше, показва, че той трябва да върне нещо. Mm-hmm. Така. Вероятно, геостратегически за Америка и като цяло за така по-влиятелните държави в Европейския съюз, е много важно това да се случи. За всички, за България е важно Македония да е част от Европейския съюз. Така е, обаче не е на всяка цена. Никой ясно не може да каже защо така и за 30 години, тук вече имам ключови така поредица поколения по български политици, които така и не можаха да формулират ясна национална теза, защо е важно Македония да влезе малко по-озряла в Европейския съюз. Не защото ние искаме македонците да се казват българи. Защото те отказват да бъдат европейци. Точно. Вие отказват хубаво. Да. Защото искаме да се заявят за българи. Точно така. И трябваше да обясним на Европа, че те отказват системно да бъдат европейци. И дори да покажа, да дадем пример със себе си, какви трудности, през какви трудности мина една нереформирана общество в България, приемайки ни в НАТО и в Европейския съюз с родилни мъки, още виждаме метастазите на руското влияние, на старата номенклатура върху нашето обществено и политическо поведение като държава. По същия начин и може би в много по-голяма острота би се случило, ако Македония влезе нереформирана, защото ние ще вкараме, ако използвам така скорошните проблеми, които имахме с пандемията, ние ще вкараме просто вируса в, да, в къщата. Еми не знам защо, не мога да го обясня. И това нещо обаче, вместо да се, вместо от сега новата промяната, започне да го артикулира ясно, да предложи този дебат, да го постави. Ето, аз очаквах наистина от тях това поне да направят. А ние тук пак някак си тихомълком, очевидно е, че поведението на Кирил Петков издава изключителна тревога и притеснение. И само ще затворя с тази тема, че ми направи друго впечатление. Те казаха, че предишното правителство са действали много зле в тази посока и са влошили нашите отношения вместо да ги подобрят. А сега прави впечатление, че са възможно най-влошени от години. Как го постигна този човек Кирил Петков, нямам идея. Може би, защото обещава едно, друго пък виждаме и така нататък, но то ще си излезе в един момент. Сега, вие споменахте критиките на Има такъв народ, които са доста тежки и стигат включително до намеци, даже и обвинения за национално предателство. Имаме от друга страна господин Христо Иванов, който иска депутинизация. Обаче коалиционният му партньор беше на 9 май, и то председател на групата на коалиционния му партньор БСП на 9 май с Митрофанова, а там имаше свастики, новите свастики Z се развяваха. Сега кой ще депутинизира, нямам идея този човек. Той си добаче иска. Хубаво, чудесна инициатива, но не вижда ли кой е около него. Продължаваме промяната, те си имат собствен филм.
май са като тефлон, не се интересуват от критиките на техните коалиционни партньори. Тия хора какво правят още заедно? В смисъл, аз ви изборих много тежки обвинения, не какви да е. Да, вижте, аз... Депутинизация, национално предателство. Това е поредния така епизод от въпросния, нека да използваме тази терминология, свързана с киното и телевизионните сериали, поредния епизод от този сезон. Всъщност, малко се говори за това, но преди около 2 месеца коментирах в една своя статия, че така заложена, защото всички се фокусират върху интереса политическия, върху така общите, обществените фактори, че хората им било обръзнало 10 години. Окей, със сигурност им е обръзнало. Но сглобката, трябва да гледаме винаги, особено на такава коалиция, като, и като групов феномен. Тоест, обяснявам накратко, един от основателите на това, Курт Левин, е обяснил много ясно, че индивида не е индивид в групата. Той става нещо различно. Че групата има свои процеси, влияния и фактори, които определят поведението на индивидите, и за да може една група да започне да функционира ефективно, са необходими определени набор от неща. Така зададена като структура, като индивидуалности, като ценности, като групови отношения и динамика, тази коалиция е невъзможна. Каквото и да се говорят, който и да и бае, колкото и оптимисти да пуснат по медиите, каквото и да правят. Ето вие просто ми дадохте пример за поредното нещо. Всъщност, лидерството е слабо, което е един от гаранциите. Всъщност, те са в момента се намират, докато стане една група ефективна, се минава през няколко етапа, които имат изключително висока опасност. Има етап на надеждите, има етап на рухване на илюзиите. Те се клатушкат между този етап. И в момента по сепаратистското поведение, по опитите, нека да го, така да го кажем на зрителите, дори скорошния спор, кой какви мерки ще предложи, прилича малко на група деца, в който едното с лакти избутва другите и казва, нека аз да кажа, госпожо. След това изклача другото, то го блъска с лакът и казва, нека аз да кажа, госпожо. Или на предизборна така, кампания. Това е характерно за децата, когато са в ранна... ранните яслени години, защото тогава децата не са в възрастта, в която те истински си играят. Те не си взаимодействат в играта. Напротив, всяко е отделно. Той иска да има пряко отношение с госпожата. Сега тук е въпроса, ако пренесем на политическия тренд, коя е госпожата? Може би, тя е много на запад, за някой е много на изток. Там е проблема. Имаме госпожи доста и сега едните се кланят на едно, не госпожите. Оставам с впечатлението, че госпожите са две. В най-малко. Две различни посолства. Най-малко, да. Едното на изток, другото на запад. Така. И е най-малко са две. Което вече още повече определя проблема, че в тази структура и в тези отношения не може да очакваме нищо друго, освен зле прикрити форми на сепаратизъм. На всички е ясно, че в различните направления... Аз пак казвам, искам да бъда максимално обективен. Виждам сред министерските така, представители и хора, които може би наистина искат да направят нещо. В смисъл, индивиди, които искат. Да кажем, ето днеска слушах министъра на електронното управление, ако не се лъжа. Човека много внимателно, старателно се опита да обясни там проблема с почтите, другите неща. Виждам, че това е човек, който разбира от материята. Но обаче са го ставили без министерството. Или здравния министър, окей. Ама тези хора не могат да го направят така. Няма да им се получи поради простата причина, че те са в тази група. И винаги ще се появи някой, който с лакът ще ги избута, или като постави някаква тема, която е генералната тема, важната за лидер, за най-буйното детенце, да, примерно, или нещо друго. Тоест, няма, те ще останат страни, те ще бъдат изолирани, те ще бъдат маргинализирани. И там е проблема. Хората, които са оптимисти, искат да видят в тези, примерно, представители, които аз изборих, най-добро намерено, да видят, че те нещо ще направят така, че хората да са доволни. Хубаво, ама не. Хубаво, че дадох пример с здравната министърка, която беше приятел много радушно, защото е човек, който през годините защитавал каузи и така нататък. Обаче виждаме, че в тази компания, в тези условия, тя дори е обезличена. Абсолютно обезличена. Аз за това дадох пример с тези хора, защото подозирам, че са добронамерени. Виждам, че хората идват от, имат експертиза. Нищо лошо. Но в този групов контекст те не са става. Просто маргинализирани. А как ви се струва тези... Може само накратко да видим. Сега промяната има своето обяснение за всичко, което се случва. Може и нас да обвинат заради това предаване в някаква зависимост от... Сега ще видите от кой. Да видим видео номер 5. Повтаряне
Разпространението на неистини и активирането на очаквания и неочаквани лица от българското политическо пространство след изостряне на отношенията с Русия на Путин беше комбинирано с активиране на определени фирми и бизнес кръгове, които започнаха да говорят за газова криза, за това, че няма да има газ, че ще бъдат вкарани посредници, че България... Така, спирам го. Общо взето намека е, че Путин е виновен. А и че опозицията работи за интересите на Русия. Ако част от опозицията, видимо, нали, претендира, че работи за интересите да, на Русия... Да, тя опозицията не е монолитна. Не е монолитна, да. Не може да кажеш, че всичките са така. Абсолютно. Нали? Вижте, ми попитахте какво ги крепи. В момента ги крепи единствено това, че просто... как да кажа, заплахата... Никой в момента не му се иска да поема този горещ картоф, както е така популярната метафора. Всеки си се подготвя от опозиционните партии. Един си прави ни сметки, друг си прави други сметки. Истината е, че обществените нагласи, как да кажа, не искат някакъв реванш. Uh-huh. Те искат... Търси се варианта на нещо, някаква комбинация между да не е старото, но да не е и това. Защото още се чака момента, в който хората си кажат за сега са, бе, това не ми харесва, ама не искам сега и старото. Но идва един момент, в който казва, това повече не може да се търпи. Мисля, сега сме на предела на буквално на така няколко месеца, в които едно нещо ще бъде и то ще прекрати. Защото очевидно е за всички и за най-пристрастените към това невероятно управление на страната, че то просто не е управление. Те имат, най-смешното е, че имат министър по ефективното управление, вице-премиер. Mm-hmm. Нали, това е, може би, след Виденов, аз тук вече имам спорове, макар че виждам ярък представител, който от екрана ни съветва как да се справим с икономиката, но фалира 14-15 банки с неговото. Тогава беше вице-премиер по това време. Продължава да ни съветва как да се оправим финансово. Така, но... значи, в тази ситуация просто се чака момента, в който ще дойде и ще каже, това минава всякакви граници. Но това са факторите, които го държат. Тоест, това са на практика външни причини. Те не проистичат от правителството. Способността на тази, как да кажа, несвързана група от примерно от детска градина Незабравка, защото на моменти така ми приличат, което просто нямат контакт помежду си, то очевидно, ще продължи, то генерира непрекъснато проблеми. Не може, няма как да се справят. И най-добрите намерения, и най-свестните хора в този кабинет, дали може да има заместник, министри. Вижте, такъв сепаратизъм не е виждан. Аз съм, тук ще кажа, няма да коментирам, нали, но замминистър в едно министерство затваря телефона на премиера. Това ми го казва човек, който аз имам абсолютно сигурна мисъл. Той е на позиция, която е бил свидетел. И му вярвам безпрекословно, защото сме работили 20 години в МВР и се познаваме прекрасно и имаме добри отношения. Той вика, такова нещо аз не съм виждал. Ако замминистър от БСП, възможно е. Ами, не сте далече от истината. Да затваря телефон на премиер. Нали? Това е показателно. Аз затова казах, че много ме впечатлиха начина, по който се оправдаха за парламента. Дори и онзи ден, начина, по който се оправда заместник-председателя, беше в едно от студията, заместник-председателя, когато му беше казано, ама вижте, господин Главчев също си подаде оставката. И той каза, не е така. И почва да описва ситуацията. В един момент тя му каза, ама той ви описва същата ситуация. И той, понеже загуби аргументи, говорим за годиника ли е, близък е на Лена Бориславова, и той в един момент се изпусна и каза, ама той премиера каза, че е различно. Да. Това премиер... беше уникално изказване. С нещо, което медиите го прикриха до голяма степен и го цитираха неправилно. С видео номер 7, само да ми каже това положение, защо не е поправимо. Нашата голяма задача е да продължим битката срещу антикорупцията. Така, поредния лапсус. Това са бисери вече часове може да... Значи, защо не телевиз... се поправя нашия премиер? Защото това е непоправимо. Аз вече започвам наистина... как да кажа, мен и вашата телевизия може да ни обвинят в това, че ние сме нещо като детски психолози на премиера, защото първите предавания започнах да коментирам така някои акцентуации в неговия характер, които очевидно така не издържат на напрежението, висотата на която той се намира в момента и провокират непрекъснато подобни лапсуси. Аз си мисля, че
не, нали, прошката, както се казва, винаги човек може да сбърка. Ето онзи ден и Буш сбърка, обърка Ирак с Украина и така нататък. Но подобни лапсуси, те не са случайни. Още Байден, повече. Мисля, че Буш беше. Буш е, добре, ма те са възрасти хора, okay, въпреки, okay, че и там случва е страна. Се, така е, така е. Но тук говорим за... Аз пак казах. Менталитета на нашия премиер прилича на дете, който е в така наречената възраст на грацията, която той е свикнал да получава... Нали, утвърждаваме се в света на възрастта и сме свикнали и очакваме да получаваме комплименти за нашето бляскаво присъствие. Всички минаваме през този етап. Но очевидно той е заседнал там по някакъв психологичен смисъл, в някакъв зрелостен смисъл и тази ситуация е едновременно за него силно изкушаваща и силно притеснителна, защото той не получава тези реакции, което внася това вътрешно напрежение. Мисля си, че това напрежение той го носи от момента, в който реално пое така властта, защото преди това беше на кредит, някакси имаше патрона му, господин Радев го носеше. Дуркаше го. Сега това напрежение всъщност провокира слабостите му. Нека да го кажа така. Всеки от нас има такива слабости. И колкото по-високо е напрежението и в средата, и в позицията, която заеме, и решението, което трябва да вземе, толкова повече може да ни проличи къде е нашата слабост. Нашия пример просто няма да го коригира това нещо. За съжаление. Благодаря ви, господин Йорданов, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен, от името на целия екип, ви желая приятен ден.